Последователи на бойното изкуство тайчи днес се упражняваха в Борисовата градина в София. Практикуващите твърдят, че това е начин за уравновесяване на здравословното състояние и за превъзмогване на стрес. Юлия Палукова е финансист. От 5 месеца тя практикува тайчи или тайцзин – китайско бойно изкуство. Известно време се интересувам от тайчи, което по принцип е една следваща крачка след гимнастиката цигун. Много по-сложна, на много по-високо ниво. Силви Велев, майстор на тайчи с 20 годишна практика, споделя, че това бойно изкуство има една особеност. Движенията му са силно обвързани с природата и влияят върху здравословното състояние на практикуващите. Преди всичко целите на тези движения са да прекарат жизнената енергия чи попада в нашето тяло чрез въздуха, водата, храната, мислите на хората, слънцето. Както всички източни бойни изкуства, и тайчи е обвързано с особена философия. Тя кара човек да мисли в движение, да медитира в движение. Впоследствие се оказва доста хубаво и приятно за практикуващите. Особено сред парка, когато е. А пък в планината направо е фантастично. Така Юлия превъзмогва стреса и рутината. Много те успокоява. Просто се справяш тотално с стреса от деня. Просто отиваш там и се носи отишъл на друга планета. За TV7 Дамян Воденичаров.